Бонжур! Здравейте! Започвам така, защото ще правим класиката на френската кухня. Паста светулка или наричан още еклер. Това е по-популярният термин в нашата страна, но в миналото не бе така. В рецептурника, от който сме се учили хиляди, може би десетки хиляди готвачи сладкари, еклерите ги наричат светулка. Паста светулка. Тогава имаше само пасти. Спагетите не бяха паста. Така в днешното видео ще разберете как да направите паташу. Това е тестото за еклер. Ще се научите как се прави също така крем роза. Ще има тункване. Все процеси, които изискват много съсредоточеност, желание и любов към сладките изкушения. Започваме приготвянето на вкусни еклери с крем. Този крем е по-известен като роза, въпреки че това е неофициалното му название. Домашен крем. Прави се с жълтъци, с прясно мляко, с захар и брашно. За целта ще загрея прясно мляко. Смесвам го с захарта. Целта ми е да кипне и кипящата смес да сложа при жълтъци, смесени с брашно. После ароматизирам с ванилия и слагам масло. Това е този крем, който е любим и мнозина обича да си го хапват дори без еклер. С него се правят и различни торти. Тук имаме 3 жълтъка и към тях трябва да прибавя брашно. Сега, една малка част от млякото, преди да е завряло, ще сипя тук. Просто искам хубаво да се смеси брашното с жълтъците. Да стане плътна кашичка. Може би 100 мл, общо половин литър е млякото, с което ще направя сладкия крем. И този крем, когато се научите да го правите, го обогатявате с какао, с топен шоколад, с сладко от малини, от рози, с зелен чай на прах, за да получите японски еклери. Между другото, в Азия много от нашите класики тук в Европа вече са популярни и обичани и променени. Примерно там имаше в Япония кит-кат, онези десертчета с зелен чай. И много още такива интересни неща, които в Европа ги няма. Както и да е. Разбрахте, към жълтъците сложих брашно 75 грама. Това са една супена лъжица 15 грама. Може да сметете колко е. Ето така сега врящото мляко. Виждате, на тънка струйка сипвам и разбърквам. Но това не е достатъчно. Крема, виждате, е течен. Той трябва да се свари. По този начин, с горещото мляко, няма да се пресекат жълтъците. Сега сместа я връщам тук и на котлона на средната степен варя и бъркам, за да не загори и да се оплътни. Бъркате енергично. Започвате да усещате как се сгъстява крема, става плътен, ще получи приятен гланц, ще стане лъскав. Буквално трябва да стане като лепило, той ще се оплътни. Така изчезва и аромата на прясно брашно чрез варенето. В един момент започва да прави кратерчета. Сега ще ги видите. Диша, тежко диша. Това е добре. Правилно са се случили процесите. Останаха последните два елемента за вкусния крем. Ванилията, без нея той не е същия като вкус, и масло. То се слага накрая, за да се запази неговия свеж аромат. Обърквате го така на котлона, докато е горещо. И ванилията. Ванилията не се вари, тя винаги се слага в края. Аз слагам капсула ванилова есенция. Или 2 ванилии на прах. О, чуден крем! Е така обърквате. Вече не на котлона. Французите са големи естети, българите също. Крема може да се нанесе и по този начин. Те обаче го претриват през финно сито. Сега какво да ви кажа, аз също се считам за естет. Но, при положение, че крема е част от еклерите, може и да не го претривате. Виждате, ако има бучици брашно, тогава хубаво да се претрие. Но в момента аз виждам, че е гладък, няма неразтворено брашно, както и пресечени жълтъци. Хубаво е обаче да покриете крема. Някои слагат фолио, други, които имат капаче, слагат капаче. Време е да ви покажа как се прави тестото. Трябва да се стопли прясно мляко с вода.
Това е 125 мл прясно мляко и толкова вода. Споменах в началото, че ще правим паташу. Любима ми е френската писменост. 5 звука се изписват с 10 букви. Хайде 6 да бъдат. Паташу всъщност е пареното тесто. Така го наричаме в нашата страна. Това означава към кипяща течност да се сложи брашно. След това то се бърка докато се свари, става плътна маса, смес и към нея се слагат едно след друго яйцата. Това обаче не е достатъчно, трябва да ароматизираме и да подправим. Не с подправки, а с сол и захар. Млякото завря и сега слагам краве масло. Големите професионалисти го нарязват на малки купчета и така бързо се стопява. Може да последвате примера им. Аз не го направих днес. Тази рецепта, приятели, е по молба на потребителите. Тодор Пенков. Реус, бюти, красиви релси, с долна черта. И кой още? Много са. Маслото се стопи, млякото завря, както може да виждате. Както може да видите. Слагам цялото брашно. Изключвате котлона и бъркате. Бъркате, докато тестото започне да се отлепва от стените на тенджерката. Сега ще видите как става това. Ако пък котлона бързо изстива, тогава загрявате на средната степен, за да продължите варенето. Целта е влагата да се поеме от тестото и да започне да лепи и по дъното, не само по стените. По стените се отлепва, а по дъното започва да образува коричка. Сега ще видите. Не е сложно, обаче се иска внимание и търпение. Ей така. Бъркате, бъркате. Тези бучици след малко ще приличат на картофено пюре. Обаче маслено. То всъщност и картофеното пюре е маслено. Няма постно. Ето така, бъркате, бъркате. И виждате какво е отлепването от стените на съда. Ето се шпатулката се отлепва перфектно. И загара. Сега ще повдигна тенджерката да видите как се образува коричка по дъното на съда. В стъклена купа прехвърлям готовото пюре или парено тесто. Вземате миксер и слагате ето тези вилки. Така както е горещо, започвам добавянето на яйца. Слагам първото яйце, разбивам. Минута-две на средни обороти, добавям второто яйце, бия и така, докато поеме 4 яйца. Ето това е тестото. Виждате, плътно, с гланц. И то е готово, за да оформим нашите еклери. Най-лесно, всъщност не най-лесно. Това е начинът, с който се получава, като се сложи в пош. Така с въртеливи движения, виждате вече налягането се получава и може да се оформят еклерите. И сега, хубаво е да залепите по естествен начин хартията. Това става последния начин. Слагате тук точица, тук слагате втора, тук слагате трета и тук четвърта. Можете да направите кръгли еклерчета, може и продълговати. Аз съм класик и разчитам на продълговатата светкавица. Може да ви се струва, че еклерите са малко, но не са, защото те се надуват и може да се слепят.
По-добре по-малко, отколкото слепени много. Важният момент е печенето, както всяко изделие. Загрявате фурната до 190 градуса. Най-добрият ефект е на горещ въздух. Най-добре се изпичат в ниската част. Изпичането е между 20 и 22 до 24 минути при вече посочената температура. Нещо много важно, като ги изпечете, видите, че са зачервени, изключвате фурната, отваряте вратичката, може би с 5-10 см и така изчаквате още 10 минути. Извадите ли еклерите веднага, те ще спаднат. Че после не можем да ги надуем с крем, но не е също. Това е важното. Да не вадите веднага еклерите. И какво правим от тук насетне? Можете просто, като ги напълните с вкусния ни крем, да ги поръсте с подразаха, да ги намажете с конфитюр. Аз обаче искам да ги направя с шоколад. Затова, тук загрявам сметана, желателно е с по-висок процент масленост, 30-36%, и слагам шоколад под формата на пелети. Това ще е така наречената глазура. Изключвам котлона и разбърквам добре. Целта е наистина да направим най-вкусните еклери, каквито не може да намерите по магазините. В елитните сладкарници, да, но това, което го продават в пакетчетата с хилядите набухватели и допълнения, на мен не ми допада. Като аз наблягам на млечния шоколад. Такъв обичам, такъв слагам. Оригиналното е с натурален тъмен шоколад. Ето това е нашия крем ганаш. И да видим сега пълненето. Втория вариант да се напълнят е да се срежат. Ето тук, тъкмо ще видим как изглеждат изпечените еклери. Ето. Виждате кухината, колко много крем поема това изделие. Има сладкари, които срязват на две еклера и го пълнят с разбита сметана на сняг и го правят като сандвич. Ето сега и вариант 2. Ето така. И процеса тумкване, както казват сладкарите. Потапяне в шоколад. Деликатна работа, но пък си струва усилията. Ето кой този еклер. Супер са! Желателно е да престоят поне 1 час така напълнени, хубаво да се смесят ароматите и вкусовете и след това удоволствието е гарантирано. Видяхте френската класика еклери, пожелания на вас, нашите потребители, на канала Кухнята на Звездев в YouTube. Посветен основно на българската кухня и на всички останали вкусоти от света. Всичко хубаво и до нови срещи!